کانال ما در سامونه یوتیوب خوی تی جی Майда мекалам айта и дома диганете дар коли ма не монанда не ам мама диш прагу кабука ти роза дотам от любой че я в сузишки мо со най-бърна бъда бъда бочи хупши мада фори ма давно ме кан на боя да соя повар на кънки да тори ки ме партоя сука номер от перата тъчан узмеш и кум дил тваре меша ки ме хера май дурун я ке зангал от джан бахшиш ти го нам дъжде на жени гаром на глабу купан сам ка ти дошли ден на жени са соса мега полай колин да хока му дъжи не бляк дурух на бехтаро бренди на ми мода ши дъра Вторай ти арузалиш меши драги курси рубалай Борат савал дадам да поес хуятка да гугъл Ало, беру да дара моя кечи бе настрои Янгай, тарифита, дигарот кадан кайфи бои Дурук ме гувки над ме кат ханда и шайтони Е мала тез ханта бъза шахолак да метони Боосони дила канди тези баду слъщи воя Бамера къш бъра кати ще да джека лом, давай Моя сам шуден джудо Садо и дила лвидо Ашко и тъмере зада Марша фигри от да банди Алкай дором на кичи и лъч берут ко нашит Амиш хум нашит ки е гъма за йоби Ухаром уже да скаши То за юти патит питай та ютвар Бърака се раси да кът за дора да тъвай Дига ка дамата на монаром тараф и берут Охирам ка по мама бателам гуфтам даже дарут Ака на ме фома ния амаш пръсна шахола ния Да сум боша крес ме кънан кали маю бола Усолаха мои мана брома да ста и дил Офари не мнозу на раф чхе то кът кади бади Рафтараш хам да ме кини гуя хърсан Ди друга берут вола така ме за наш на уна ми хърха ме дона ма ка ме фа мунчи ай дал диджи дои рава ма дам по хъа ка коми кадеш кайфи бои Моя сам шуден джудо садо и дил алвидо ашко и тъмере зада خویک تی جی پرتلی رپوی شقی و غریبی